Мислим си, че знаем всички тайни, които Ватикана крие от нас. Всички тайни, които Висшето духовенство не би искало ние да разберем. Сериозно, дали наистина знаем всичко това, което те държат скрито зад 9 катинара заключено? Те ползват опита на много свои предшественици, не само векове, но и хилядолетия преди тях. И това, което крият от нас много старателно и много внимателно, всъщност е и най-голямото престъпление на човечеството. Повдигаме завесата и поглеждаме какво крие от нас Висшето духовенство на всички световни религии. И това, което виждаме зад въпросната завеса, е просто смразяващо. Гледайте видеото, за което има линк в коментарите, и ви обещавам, че няма да може да спите нощи подред. Видеото не се препоръчва за бременни и за хора с слаби нерви.